Но един от тях тя нарече роден, пренебрегвайки факта, че е родена в София и че всъщност в Сливен е живяла по-малко от 2 години. За Сливен Багряна казва: Сливен присъства в цялата мене, в неспокойните търсения на творчеството ми, в моя дух. В Сливен аз съм у дома си, дишам с пълни гардеробната атмосфера. И сега в Сливен, както в детството и младостта ми, ме навестяват великите сенки на миналото, образи на хайдути и борци за свободата на народа ни, образи на незнайни певци, които са изпели прекрасните наши народни песни, на вдъхновени поети като Чинтулов, чийто глас е стигнал до моя слух за първи път тук. В Сливен се родих като поетеса, в Сливен написах първите си стихове. Не мога да забравя и природата на този град, острия релеф на сините скали, лудия бяг на ветровете от 3 дефилета, малката къща с джамлък на дедите ми, образите на моите близки, незагасналия юначен пламък в очите на моите съграждани и приятели. Стиховете на Багряна, посветени на Сливен, са малко, но в цялата й поезия изплуват символи от града, закътани в паметта й. И както подчертава самата тя, темата Сливен се явява отново и отново в моите стихове. Все едно дали е моментна или цялостна атмосфера, но непременно се явява, защото аз съм закърмена с духа на този град. тази част от творчеството е силно затрогващо и вълнуващо за поколения сливенци. С него тя живее в мислите и сърцата им и ги кара да се гордеят с родния град. Багряна обичаше Сливен и Сливен също я обича. Стотици са срещите в града и с нейната поезия. През 1968 година Сливен изрази своята обич и признателност към поетесата и нейното дело, като я отличи с най-значимата награда за литература и изкуство – наградата Добри Чинтулов. В родния й град се отбелязваше всяка нейна нова книга, всяка годишнина. Тази любов към Багряна може да се усети и днес.